добър ден. Здрасти. Аз съм Манела, приятно ми е. Аз съм твой партньор и треньор. Занимава ли се с танци някога? Ми, като малко, да. Малко. Нашия първ танц е ча-ча. Правил номер едно. Петите се търкат една в друга. Колената работят в направление навътре, леко навътре. Два, три, бързо, бързо, бързо. Два, два, два. Много е бързо, което е голям проблем. Не съм свикнала така аз. Искаш ли да ти покажа как е при нас? Е готово. А тук дръж линия, направи така, краката, петите. Доста неща са, нали? Аз на сцената съм сама. Там аз контролирам всичко. Правя си каквото искам, движенията са ми каквито си ги искам. А тук всичко е много грациозно и красиво и... И това ми е трудно. Две. Расияна е. Кое? А, да. А бързото? Не го направих. А, добре. Сега, на лайфа супер много ще се концентрирам и се надявам да не объркам нищо. Ако объркам, поне да не си личи. Маля да но да не стане, че направо ще умру от срам. Бързо, бързо, бързо. Два, три. Бум, бум, бум. Дами и господа, за първи път на сцената на Dancing Stars, ча-ча-ча за вас ще танцуват Емануела и Иван! Каква страшна хореография! Каква пластичност! Браво, Емануела! Направо! Приятно ми е! Краси Радков, победител в... Не, заради вас не бях. Вице-шампион в Dancing Stars. Тук не сме се събрали случайни хора. Извиня, само госпожа Илияна Раева. Казах Илияна, вие сте госпожа да. Раева. Емануела, възхитена съм. Браво! Страшно много ми хареса, много ме изненада. Изключително чувство към ритъма. Страхотна симбиоза с Иван. Страшен усет към, не само към музиката, не само към ритъма, а към движенията, тази които той изисква. Тази извинявайте, че ви прекъсвам, се отразила на носа. Това на носа е тук на това момче, вижте червилото. Е, случват се тия неща по време на тренировки, от време на време се случват. Случват се и на дансинга. Да. Емануела, имам само една забележка. Тялото ти е фантастично. Стъпките са ти прекрасни. Само една малка грешка се допусна там. Искам да си много по-удохотворена и усмихната, защото това красиво лице трябва да показва какво става в душата ти.
Трябва да показва усмивка, настроение. Моля ви се, дадете да бъде така лицемерна, госпожа. Галена? А, един момент сега. Краси, че си станал втори на Dancing Stars, това ли? Да! И си недоволен! И си недоволен, тук виж какво правят хората. Бях втори по време на нея. Ами много добре си стане! Къде бяхте тогава, госпожа Великова? Втори и си недоволен, вице-шампион? Да. Чакай. Втори, вижте. А, извинявай. Виж сега, остави журито да се вършим работа. Да извинявай. Занимавай своите амбиции повече. Ама, така е, това е една несправедливост, която аз искам да изкоря, но извинявайте. Аз като виждам тук какво става на сцената, си мисля, че много добре си се представил. Даже браво, Илиана, много сте го бутнали напред дори. А, да. Та така, Емануела. Да, дей. Дай, да. Да кажем тук за Емануела, защото и за Иван, те имат, сигурна съм, че очаква с нетърпение. Аз ще ти кажа нещо. Тренирам двойки от много, много, много други години, но няма да ви кажа от колко години. Видях, че вие сте работили много сериозно. Виждам, че ти наистина си един войник, че си слушала и си тренирала. За съжаление обаче, не винаги не се получава на сцената това, което сме тренирали. Наистина си една много хубава двойка, днес не се получи, обаче имате потенциала да стигнете до финала. Просто днес за вас не беше един добър ден. Го знаете го много добре, ще видите видеото, да не говорим повече. Е, много съжалявам за това, но аз вярвам във вас, подкрепям ви като човек, като жури, естествено ще си дам оценката, но продължавайте благодаря. Все така, ще има резултат. Франциска? Емануела, ти имаш всички физически качества, за да победиш. За съжаление, изпусна тайминга, изпусна много стъпки, всичко беше много разпиляно, нямаше нищо точно, съжалявам. Нещо, което трябва да подобриш е, може би, стреса наделя тази вечер при теб. Вярвам в теб, физически си страхотна, имаш страхотно излъчване, искам да имам твоята коса, ревнувам, страхотна коса, но трябва да оправим позициите. И тайминга, ритъма да си в музика. Емануела, и аз искам да имам твоята коса. Защо косата толкова? Защото, виж, оплешивял съм на сърце отзад. Все пак е предаване. Ох, не знам. Томаш, как се чувстваш? Отлява, отдясно. Много добре, обаче тук не се загласявам с 100%. Както винаги. Моля ви, са жена си, защо? Не 100%, защото мисля, че Чача 2 беше... Атмосфера на Чача. Много кул. Браво. Много ми харесва. Обаче, връзки с партньора, ти си свикла, че танцуеш сама. Ти си на сцена сама, а като сам говориш. Сама, сама и сама, да. Обаче, тук в този танец трябва да танцуваш с партньора. И тези връзки трябва малко да потренирате, защото там виждах, че препускате много connections. Да. Благодаря, Емануела, Иване. Така. Докато чакате оценките, ще ви поканя да се присъедините към Алекс и останалите звезди в ложата. А вас, уважаеми зрители, подсещам да удряте по едно око и на телефоните си, и да штракате SMS-и. Ето, например, Емануела и Иван, би било недопустимо това да е последен им танц в Dancing Star. Нали така? Dancing Stars. Нали така? Иване, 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 Иване. Пожелавам ти, между другото, да създадете връзка. Отпусни се, бе, създай връзка най-накрая, бе. Просто трябва да има тая връзка. Съгласна съм аз с журито. Емануела, между другото, какви педагогически някакви... Аз чух, че някакви наказания имате един, между другото. Той те тормози, ти като някакси пък го изнудваш с някакви сладки неща, разбра. Не, аз го карам да яде сладко, за да не ме тормози, да има малко свободно време да пуша. Гъкаш го с въглехидрати, демек, така ли? Не, с други напитки. Вижте сега, да чуем все пак и оценките на журито, защото аз харесах много вашия танц, за да но и те да са благосклонни към вас. Уважаемо жури, моля за вашите оценки. Франциска Йорданова. 4. Томаш Папкала. 6. Галена Великова. 4. Илиана Раева. 6. Всъщност не беше толкова зле. Да, те ви изядоха сега 20 точки. Слава Богу, че Томаш и Иляна са в това жури, между другото. Дами и господа, с 2 милиона последователи по света и у нас едва ли трябва много да се притесняваме за Емануела, но все пак аз го бях на ваше място, веднага бих изпратила SMS на 17-645. Ей така, дет се вика за по-сигурно.